добре дошли, движи се добре. Днес работим за силата на раменния пояс. Може би няма друго упражнение, което толкова лесно, бързо и ефективно да учи мускулите на раменния пояс и на ръцете, как да генерират сила и стабилност, работим лицеви опори. Преди да сте се оплашили да сте спрели видеото, изгледайте го цялото, ще започнем от възможно най-лесния вариант. Първото важно нещо за лицеви опори е да знаете, че основно силата на мускулите на корема определя дали може да правите лицеви опори, не е чак толкова ограничаващо това, което се случва в раменете. Така че ако гръдния ви кош е на правилното място и сте си правили комплексите за корем, вече трябва да сте готови за това. Ще поставим коленете едно от друго и ще работим от коляна опора първо. Поставете длани на ширината на раменете и точно под раменете. Нека гръдния кош да не е изпъчен надолу, а по-скоро да е прибран и стабилен. Нека таза да не е нагоре и да стърчи назад, а по-скоро да е прибран надолу, така че между раменния пояс и таза да има една права линия. Бърдичката също така е прибрана. За много от вас тази позиция може да е достатъчно трудна, така че в началото просто тази опора да е упражнението, което тренирате. Това е вашата основа да започнете да правите лицеви опори. Ако вече ви е лесно и може да издържате 15-20 секунди в тази позиция, може да опитате да се спуснете надолу, свивайки лактя, и да се върнете обратно. Тук имаме два варианта. Или ще ви бъде лесно да слезете додолу, като раменете се под нивото на лактите и да се върнете обратно, или ще ви бъде трудно. Ако ви е лесно, може да направите 10 или 15 такива повторения. С една оговорка, че е добре лактите да отиват по-скоро назад и да са по-прибрани към тялото, отколкото да са широко отворени в страни. Ето този стандартен начин да се правят лицеви опори с широко отворени в страни лакти е популярен, но за съжаление не е най-добрият избор, що се отнася до здравето на раменния пояс. Първи вариант, държите си просто опора на длани и на колене. Втори вариант, правите си спокойно лицеви опори почти додолу. Ако този вариант ви е труден, може да правите така наречените негативни лицеви опори, което означава, че бавничко спускате тялото додолу, тук откривате, че ви е трудно да се върнете и отпускате тялото на земята. От тук се изправяте както можете, отново заставате в позиция за лицева опора и се спускате още веднъж бавно надолу. Когато вече може да правите 10-15 такива ексцентрични лицеви опори, само с спускане, хоп, се изправяте както можете. Вече ще бъдете готови да правите и лицеви опори почти додолу от коляна опора. Ако пък сте по-атлетични и сте спортували и се чувствате достатъчно уверени в себе си, можете спокойно да правите и цели лицеви опори, като подвиете пръсти, приберете таза надолу, стегнете дупето, приберете гръдния кош, така че да не сте увиснали надолу. И ето тук може да си правите цели лицеви опори. 10-15 лицеви опори няколко пъти през деня ще ви помогнат доста бързо да заздравите раменния пояс и раменете и трицепсите ви да изглеждат страхотно. От мен Галя, за сега довиждане. Очаквам ви отново тук, tantechko.bg, другата седмица. Междувременно за повече движения, елате на movewellbg.com.